Урок 3222. Как да се произнесе звукът Л. Гледай, братленце, първата стъпка. Искрена усмивка. Искрена приятна усмивка, която предразполага. Тя е необходима, за да фиксираме устните и да не ги движим. Защото грешката е, когато правим Л. Устните отиват напред и назад. Л. Не е това. Втората стъпка. Езика отива зад горните ръсти. Л. И пада надолу. Обаче да не е Л. Пробвайте първо сякаш докосвам нежно зад зъбите Л. И го прибирам назад. Без да го дропвам директно надолу. Да не е Л. Не е това. Меко е. Л. Л. Нежничко. За сега просто нежно докосвам и го прибирам. Л. След това, ако не се получава, можем да захапим езика. Ла, ла, ла. Пускам челюстта заедно с езика. Ето така. Ла, ла, ла. След това го прибирам. Ла, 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 лампа. Лампа. Лора. Не лора. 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 Здравейте, аз съм Лора. Не Лора. Лале. Зюмбю Л. Не Л. Така. Пробвайте, споделяйте дали се получи и идвате в Инстаграм, още научите една дума на английски всеки ден.